sa system, general settings на OSX. Добре, сега са сейфаме. И ще дойдем след малко. Айде. Айде. И отново сме тук за жалост за вас, на вас. Така. Почваме матча. Тъй като гледанията се повишиха много. Да, много. За два дена някъде с 200 нараснаха. Имаме 7 абоната, не знам дали сме го споменали. Кой е това глупост? Че си видим? Разбрахме се да снимаме нов епизод. Знаеш ли какво така? Добре, нека да започваме матча. Ще е само един в този епизод, защото не се знае как ще свърши. Телефона е близко до мен и екрана ще му се щупи още повече. Уоу! Катия, като се чупи. Добре, да излизаме, че го гледаме ли? И брата. Нашия. Той звездава е пискърста. Сега беше какво вкарат го. Ще стане също каза Дортмунд. И ще ти изгонят вратаря. Даша, извежим. Давай. За кого са го изгонят. Давай. За кого са го изгонят също? Не, сега не е за това и за това. Фък. Давай. Хамсък. Тя една премръщи гадни. Също ще доста хубава футбол са. Какво става с тези двамата? Чак! Айде! Дай ли жълт карта, не искам това си. Айде бе! Еми чага. What the fuck? Добре, нищо няма. И ние вече сме 8 класници. Затова скоро даже не сме снимали клип, защото нам претовара с тук на по-английски. Сега ако мачу го свята по-английски, Шо, утрепи да направим. Моята няма, моята е добра. Ето е моята добра, ама да. Малко добра. Да, днеска само 5 страници сме абсолютно. 4-5 часа английска, не има това. Да и тя сега са разговорите за английските и виждащи вратам се. Працака. И нали това е един от първия матч, който играе? Защо не го бе? Дали исках на тоя кавани да подариш? Да какво подаш на тоя мамел? Тиаго Мота. Давай. Опа. Опа. Давай. Кавани! Кавани! Ей, човек, днеска едно от моя класа сме като Будилчо. Просто няма да окани в нашите клипа. Освен да окани в нашите клипа да... Ама точно така не учуе. Чек, това нещо много бавно тече това време. Да, наистина. 10 минути по време ли са? Не. 10 минути по матч. Не ми ще накрая какво да правим. Ясен че това така. Значи, заради вас 7 човека абоната го правим това. Привличаме своите съученици също. Които още не знаят, че снимаме своите. А, ще да кажа един човек, който беше в предишния ми клас, той знае. Неизвестен така. Днеска не се прибирал с нас. Не. Няма лошо. Той знае обаче. Не! Чакай, вкара голти. Не знам. И сега ми напочат от корнера. А, ако не му го вкарат от корнера, да. Да, стигаш топката. Стигаш топката. Да. Давай. Това са си ядосването, яко. Коя постана сега тук? Защо не ми иди топ? Ката. Кавани. Ти си неудобно. Не съм супер още с този джойстик. Мога. Даже и с нов джойстик нямам. А, всичко е за нашите 7 абоната. Да. Сигурно вече имаме техния. Яма!
Добре, вече трябва да се стягам малко, защото работа става сериозна. Защо не мога да се смисля така? Случайно. Просто не. Не знам, а в опасното нова, да. Здравствуй. Аре, един регуар не мога бяка хората. Пасторе. Пасторе. Той косата му е станала повече, тук стоя. Тя ти са ръцете? Да. Не! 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 Тиаго Силва. Алекс. Алекс. Как се казва? Алекс. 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 Какво ще кажа? Уандре. Да, се добра стопката няма си. Не му няма нищо. Мисля, че една възможност, която попиля в началото на матча. Още мисля, че с корнера беше. Тиаго Мота. Мота. Какво са Мота? Да, да помня казах няколко пъти клиенти има. Гледам се, че клиенти им да пише. Какво ста са така? Защо? Ама ти пък вярваш, че в някой стрелва повече от 3 мяма. Уей, нашия как са пър. Съжалявам за лошата ми игра, надявам се в следващия епизод, че игра по-добре. Ама ако искате да знаме, май третия матч ще общи играят сам. Освен ако се накара 10 повече откажа. Ще имам техно реч. Гей, ця! Ооо! Изпусах, че ще има лежа. Въобще даже изтванга. Ти жълт изкърза. Виждате какво означава да играеш перфект. Айде, или жълт или черна. За тим? Да. Аз не дадах постана. Ай, шеф черна. Жълт! Тарас. Добре, аз не съм го очаквал. Приятел, също чага, сори. Игай, той не беше по някакъв. Това си удар коляното, да я знам. Може да бъм пукнал. Това дали не да вкара бокса? За ако можем да вземем... Въй... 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 Ако можем да вземем една точка от това, че е хубаво. На... Не на мой терен. Я... Дальше му си му знава. Жалко, че България няма някакъв отбор. Мога и си... Има ли? Смол беше има. Не са. Връща това. Не. Айде са. Не, има някакъв бугове обаче. Са, че им колко имам... А. Но той аз имам... Нула шута. О, играта ми е просто уникална, нали така? Брутална. Брутално е, брутално. Тук го минах, как са? Брутално. Ландре. Ландре. Ренди. Искам си Сисоко. Сисоко. Замина при админа. Айди бе. Дали имаш аз със Сисоко? Сър си при отбора още повече. Връщат ли са такива стари футболисти в футбола? Ряд. В такива големи ряд. Са, в българските да. Е, за тях знам. Аз за... Те го се откажат да отиде... Така, колко ли хейта ще имаме за слаба игра? А, минимум 2000. Да ни нямаме толкова гледа, нямаш я. Ай, ти бе... Връщата седем в волата, защото... Внимание това. Е, все пак, това е. Това матч. Трети. Абе, аз си кажа, ако мога вкарам на болчетка, може да не е. Ако мога, ми дай то.
Имам и шут към вратата, да не е че да не сме, да не се срамувам. Аз ти към едно гол, че вкарам, лей, тук се. Ти. Наполи 4, 5, уже един. Е, кой скаже? Знаеш, че мой написа няма победа. Той не е за това, що да бъдеш. Зараз съм добър. Вие коста, бън! Сега е добър. Добър е, Марини. Ама. Тиаго Силва. Не се са тия страни. Какво ще кажеш за... И това е невероятно, Ибрахимович. Маймуни! Е, това ще казва класа. Толко слабо да вкарам гол. Тук почнах някакви фил. Ей, повторението. Ето тук стана грешката на Ито. Ибрахим, вижте, точка, топка, точка. Са, как? Так, ето тук като аз стахме пис контрола, ето тук също стана бъм. Си, яс. Добре. Дано започнем с победа в първия си матч на Мюнхенска лига, 66-та. Това пасът успана. Пас е покачи. Топката е зина според. Няма фауса. Ни да ми кажа нещо. Аз според мен е друга отбор беше. Те са че виновен, не виновен. Хапсик! Сърля гол. Так, мачу уже на по-английски еще. Хамшик? Той мет мне. Добре, то нечто вече стана с аспринта, че стана индикатора червен. Так, больше, но тя според мен точно в мета сепсила. Где я буду пать ему давать? Сок в новом или в сок? Толку момент има. Пет автогола и два гол. Добре, нещо вече не ме го бъдам. Ади ме и вече стана червен индикатор. Да, мота. Та според мен стават по-агресивни вече. Какви агресивни бе? Това човек е спринтен бе. Станаха изморени хората. Ох, ми се е нормативен. Не. Той че носи един кинус, ще го каза. Не ти ли каза нещо? Е. Са, а... Какво става? Сега не стане като... Тиаго Силва, и аз оплаши. Викам, че това не е тук някакъв. Аре, Брехимович! Не с толкова голяма звезда! Добре, някакво не вкара и не получи. Ай, някакво. Така, смешно дейте, аз това го вкарам. Аре, бе, толкова ава нищо не направи само. Мах, какво е това да направи? Не се искаш пока кой не ви кефи. Пета на гляда. Аз съм това не нищо не направи този матч. Не е да направи. Орландо. Та първо, почти е да е Роналдо. Канаваро. Не може да е Роналдо. Хамшик. Са купи игуин, са. Остан, до седа.
que hora? Não sei. Daí às vezes eu. Cavani! Volta nem negro. Tem mais um lugar. Mas não. Esse out corner. Esse aqui. Era as marcas do Catão Palha. Tá com o casal. Chuck! Ah! That's gone straight to the keeper. Champions Liga. What can Napoli do here? Oi! Isso tu, trapo, beleza? Tu é mais Napoli, bicho, nem sou nesse negócio. Cata, Sara, hein? Me deixa, rapaz. Hoje, hoje, da posta, Champions Liga. Nem se vira a culpa pra cá. Mas que poxa, viu? Sjetiti se, no nešto imam posle sredi kao što kažem. Duspa! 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 Oni. Ča, on se ga. Se? Drneš mu ovo. Ibrahimović! Майер са шоу. Ако спряхте да ме чуете, значи микрофона умря. Ще има клип, който поправя погребение. Кажем са, как може такива неща? Са, внимай, какво ще правиш? Внимай, какво ще направиш? Внимай, какво ще направиш? Внимай! Пусти! Свърши! Един ще към врата. Че? Я, бит, що се става вече? Колко е че се? Тиаго Силва има и мен. Мисля, че се е един глупа някога. О! Чуйте, слушавки му умряха. Чай Барселона ви Порто, Шахтьор Донец, би 3-0, Тел Авив. Москва, ЦСКА. Манчестър Юнайтед, Челси. О, Шахтьор Донец. Добра него. Са, Шахтьор Донец не си ще играем сигурно срещу него. Не, не играем срещу него. Добре, айде. Надявам се да ви е харесал, колко това го играхме. Слушалките умреха, Живко още е жив, ако се чуете. Да, ай, това е.